Продължаваме сега да плуваме и с молекулата H2O. Несъмнено водата е най-важната съставка за всичко живо. Ето защо екипът на здравето отблизо сериозно се разтревожи, когато наскоро Асоциацията на активните потребители направи тестове на питейната вода в 29 града на България. Резултатите показват, че в 14 от тях има замърсяване на питейната вода с какво ли не. А в студиото на здравето отблизо разговаряхме с доктор Сергей Найденов, който е извършил тестовете. Вижте. Две прости молекули водород и една кислород се свързват, за да създадат малката капчица вода, която поражда живот. Наличието на вода разделя цялата природа на жива и мъртва. В човешкото тяло водата е 60%, а преди да се родим в човешкия зародиш водата е цели 80%. Всеки ден е необходимо да изпиваме по 2 литра вода, за да сме здрави. Питейната вода е жизнено важна за нашето съществуване. Затова не е без значение какъв е съставът й. Водата никога не е най-съща, тя идва или от дълбоките недра на земята, или от по-повърхностните слоеве. В различните региони, според пътя, който изминава, химичният й състав се променя. Природните води са населени с разнообразие от живи организми, често опасни за човешкото здраве. Всъщност, статистическите данни показват, че 80% от всички болести в света са следствие от лошо качество на питейната вода и нарушенията на санитарните норми на водоснабдяване. Според данни на Световната здравна организация, през последните 30 години продължителността на живота в големите индустриални райони и по-бедните държави е намаляла с 7 години. Замърсената вода е един от най-опасните убийци. Водата, която тече от чешмите ни вкъщи, идва от подземни води или от наземни резервоари, като реки, езера и язовири. За да стигне до нас, тя минава през пречиствателни станции, където я филтрират и добавят химикали за допълнително пречистване. Всяка държава има регулаторен орган, който следи питейната вода да не надвишава определени нива на замърсяване с микроорганизми, а също и с дезинфектанти като хлор, неорганични химикали, тежки метали, азбест, нитрати и нитрити и органични химикали, пестициди, пластмаси, разтворители и други. Тоест, приема се за нормално питейната вода да съдържа тези замърсители, но в определени граници, допустими за човешки организъм. Въпреки задължителното пречистване и следене на показателите на водата, обаче в последните години все по-често се наблюдава сериозно замърсяване на питейната вода, основно с пестициди и торове от съвременното земеделие, които се просмукват в подземните слоеве на земята, а оттам и в наземните резервоари, от самите тръби. Затова е необходимо постоянно да се правят нови тестове и замервания на качеството на питейната вода. Доктор Сергей Иванов е при мен, човекът, който е направил това тревожно изследване. Всъщност в 29 града в България се оказва, че 14 от тях са с изключително замърсена питейна вода. Можем да кажем, че 14 от тях имат проблеми с един или повече показатели. Сериозни или? Ами, винаги, когато се надхвърлят нормите, това е сериозно. Да. А защо така реагирахте, като ви дадох водичката да си пиете и вие? Може би отказахте и не искате да пиете от нея. Не заради това, просто не ми се пиеше вода. Пиете ли вода от чешмата? Пия, да. Добре. Кажете сега в кои градове направихте изследването, какво показаха, какви показатели следихте? Градовете са 29, както вие казахте, като почти това са всички големи градове. София, Пловдив, Варна, Бургас, Плевен, Стара Загора, Русе, като и по-голяма част от областните градове и имат включени 7-8 по-малки града, за които ние имахме индикация, че имат проблеми с питейната вода. Кои са те, ще ми кажете ли, по-малките градове? По-малките градове са примерно Ботевград, Етрополе, Свищов, Козлодуй, Лом, Пирдоп, Златица, Панагюрище, мисля, че изборих почти всички по-малко, и Костинброд, може би, където няколко пъти сме преброявали водата. Но хубавото е, че примерно някои от най-тревожните сигнали за наличие на тежки метали във водата не се потвърдиха. Така. Това е най-сериозното. Това не е най-сериозното, но това е достатъчно сериозно и освен това с тежките метали би трябвало проблема да е решен. Защото по-голямата част от пречиствателните станции в България са предназначени да пречистват тежки метали от водата. И поне в нормални условия, нали, до известна степен проблема изглежда решен. Изглежда решен. Да, но за сметка на това има доста други проблеми, като примерно най-сериозният проблем това е прехлорирането. Прехлориране? Да, прехлорирането в 9
В 9 проби, това са 5 града, хора Кажете, беше кои са измерен градовете? над ролата. Това са Русе, Търново, Габрово, Стара Загора и Ямбол. В други 16 града съдържанието на хлор е между 0,1 и 0,4 мг на литър, като 0,4 мг на литър е допустимата доза. В градовете, които изброихте, колко е? Над 0,4 мг. А като нали, в случая тези концентрации, ние ги наричаме предупредителни концентрации, това означава, че всъщност най-вероятно това значи, че в голяма част от водопреносната мрежа хлор отново надхвърля повече, като така, това, което на нас ни тревожи, е, че това е проблем, който е предизвикан от хората. Защо от местните ВиК, защото те просто слагат повече хора и не контролират концентрацията на остатъчния хлор във водата. А не се ли следят тези неща по принцип? Би трябвало да са задължени да правят мониторинг и това, че ние установяваме толкова много нарушения, значи, че сега да не правя коментар, може би не искат, може би не могат. Но определено проблем е човешки. И какво означава да не искат, ако всъщност в крайна сметка са им вменени тези задължения? Има една такава теория, да кажем, че с добавянето на повече хлор просто се опитват да се презастраховат превентивно и се опитват как да го кажа, да замаскират други проблеми. Сега, само искам да погледнем тук тази таблица, защото реално това са показателите, които вие сте следили, нали така? Желязо, олово. Минете по-близо до монитора. Показателите, които имаме най-сериозни проблеми. Ето, говори за активния хлор. Ето, Русе, Велико Търново, Габрово, Стара Загора, Ямбол. Другите като най-многобройни проблеми, това са на микробиологични замърсявания по колиформия, Ширикия коли. Те са в 6 града. Виждате ги: София, Ботевград, Ловеч, Димитровград, Златица и Костинброд. Сега тук коментара е излишен. Това са проблемите за микробиологичните замърсявания могат да дойдат от много места. Но това, че... Да, това е таблицата с пробовзимията, където са описани откъде са пробите, откъдето вие сте. Да. Но ако искате да се върнем... Доста са ситни. Дайте, колеги, само да се върнем към предната. Да, ето тази. Тъй като насякъде в тези градове има пречиствателни станции, аз също не съм сигурен за Златица и Костинброд, че има пречиствателни станции, което това означава, че просто не се спазват процедурите за обеззаразяване на водата. Като процедурите не включват само наливане на хлор в водата. Това трябва да... Защото веднага аз видях такива реакции и то трябва да се слага повече хлор. Не е така. От какво примерно зависи наличието на тези бактерии? Зависи от лошо пречистване най-вече на повърхностни водоизточници. Това е... Предполагам, че това е основната причина, но предполагам, защото не мога да бъда сигурен. И втората причина, това са просмуквания в водопроводите. Вие знаете, че се води, че 60% от водата в България се губи по водопреносната мрежа, т.е. има огромни количества, които са... И съответно, там, където изтича вода, там може да влезат и бактерии. Това от какво зависи да бъде регулирано? Това зависи от водопреносната мрежа, от поддръжка на водопреносната мрежа. От това зависи най-вече. Това което забелязах извинявайте, че ви прекъсвам, олово всъщност не е открито. Има съмнение обаче за наличие. Оловото е един такъв по-специален проблем в случая се оказа, защото неговата норма е доста строга. Тя е 10 микрограма на литър по европейското законодателство и 15 по американското. Изключително минимално количество. Това е количество, което вие не можете да го видите с око, нали, примерно количеството. Трудно ловимо ли е, като се правят изследвания? Да, трудно е и за това точно имаше разминаващи се резултати от лабораториите. Количеството варираха от 1 до 40-50 микрограма на литър. И в зависимост от градовете, в зависимост от лабораториите, които тестваха, и затова ние сме ги дали просто в жълтия сектор. Но това не значи, че проблема не съществува. Примерно ще ви дам един пример. Могат ли да се направят по-прецизни изследвания, които пък да покажат, ако тръгнете в тази посока, да речем? Да, ние можем да го направим това нещо, като ни давахме препоръка оловото да се включи в постоянния мониторинг. За съжаление, от Министерството на здравеопазването за 2 месеца... 2 месеца не са реагирали по никакъв начин. Не знаеме
на какво се дължи това. Но оловото е проблем, за който ще трябва да се говори и ще трябва да се решава. Добре, и само финализираме, обсъждайки тези показатели. Желязо е открито в два града, да. Ботевград, Шумен. Така, вие сте изследвали 3 града, така ли? Не, това са в жълтия сектор. Това са стойности близки до максимално допустимата концентрация. Да. Но в Ботевград и Шумен са открити... Да. Като там смятаме, че са локални замърсявания най-вероятно от корозирали тръби. Така, отново става въпрос за поддръжка на мрежата. Да, отново става въпрос за поддръжка на мрежата. И другия проблем, който всъщност доста ни тревожи, това са нитратите. Да, виждате, че в 3 града имаме надхвърляне и в 13 града те са между 10 и 50 мг на литър. Това е нормата. До нея. Надхвърлилите градове, само да ги кажем, са Видин, Димитровград и Пазарджик. Проблема с нитратите, първо откъде идва стандартно, те идват от земеделието. От туренето с нитрати и амониеви соли. Как попадат? Те се просмукват през водата, през почвените хоризонти и оттам попадат в почвените води. Примерно и Димитровград и Пазарджик са с подземни водоизточници. Проблема с нитратите е това, че в България българските пречиствателни станции не са предназначени за пречистване на нитрати. И в случай не може да опрекнем пречиствателните станции, но можем да опрекваме Министерството на здравеопазването за това, че то не прилага реално предвидените мерки за контрол на нитратите в земеделието. Има цяла наредба, която третира координацията за това нещо и аз не съм чул никъде тази наредба да се прилага на практика. Да се прилага, да се спазва. Сега пък предлагам да видим кои са най-честите пътища за замърсяване, макар че тук бяха споменати някои от тях. Водородът и кислородът не са единствените атоми във водата, защото тя е универсален разтворител и в нея винаги присъстват и други елементи, което означава, че 100% чиста вода, освен ако не е изкуствено пречистена, не съществува. Съставът на водата на Земята е различен във всяка географска точка, а оттам и съставът на водата в нашето тяло. Практически всички нейни източници са подложени на човешко и технологично въздействие с различна интензивност. Най-силно замърсени са повърхностните води. Проучванията показват, че в някои региони химичното и микробиологичното замърсяване на водата остава високо вследствие изхвърляне на замърсени промишлени и битови отпадъчни води. Основната причина за наличието в течащата вода на вредни нитрати, пестициди, петролни продукти и соли на тежките метали е катастрофалното състояние на водата и канализацията. Въпреки че живеем в 21 век и сме страна членка на Европейския съюз, над 500 000 българи нямат 24-часов достъп до течаща вода. Разходите за предоставяне на водоснабдителни и канализационни услуги с добро качество за всички са високи. Течовете в тръбите могат да причинят проникване на замърсени подпочвени или канализационни води, което води до рискове за здравето. А обезводняването на тръбите създава ниско налягане в тях и риск от проникване на канализационни води. Най-разпространеният метод за обезпаразитяване на питейните води е с хлор, но при взаимодействието се образува солна киселина и хипохлориста киселина. Под въздействието на слънчевата светлина, хипохлористата киселина се разлага, като се получават солна киселина и атомен кислород. Затова тези обезпаразитявания трябва да се извършат при изключителен контрол. Всяко превишаване на допустимите норми превръща водата в отрова. Пиенето на хлорирана вода, къпането и дори разходката край басейни, пълни с нея, увеличава риск от появата на рак и води до свръхпроизводство на свободни радикали, които ускоряват стареенето. Такава вода стимулира атеросклерозата на коронарните артерии и генните мутации, предизвиква спонтанни аборти при жените, повишава нивото на лошия холестерол и втвърдява артериите. Все пак най-често срещаните замърсители във водата са нитратите. Най-често в земеделските райони и оловото, най-вече от корозията на старите тръби за вода, от спойките във водопроводите и от съдържанието на олово в месинговите кранове. По-застрашени от замърсяване с олово са хората, живеещи в стари сгради с стари тръби.